накака миличките ушички, как ще им купя обички. А ти, опашчице, как викаше? Дръж куче, лиса за опашката, дръж куче, лиса за опашката. Тъй ли, казва лисицата, чакай да те дам да те изяде кучето. И кума лиса си подава навън опашката. Кучето е хванало за опашката и почнало да я тегли. Лиса дърпа навътре, кучето тегли навън. Лиса дърпа навътре, кучето тегли навън. Тя навътре, то навън. Най-после издърпало и скок върху нея, разкъсало и кожухчето. Благодаря.